Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Днес е петък и искам да ви кажа едно нещо. Чувствам се коледно. Но никога просто коледно не е достатъчно. Затова днес ще готвим коледни неща, които ще ни накарат да почувстваме коледния дух. Просто идвайте с мен. Отиваме към била, за да вземем много продукти, защото ще правим корабийки и егнок. Мога да разбера как успях да хвана всеки един светофар. В момента на нас не трябват за бисквитите, специално за бисквити някакво тесто. Също шоколадови такива кръкчета, парченца, които да сложим. И ни трябват за екнога, ще ни трябват доста яйца. Честно ли? Аз в момента записвам видео. Ще да кажеш здрасти. Давай. Не знам дали чухте, но бях помолил една от момичетата, които работи тук, да ми покаже къде има поправка индийско орехче. И момичето каза, че гледа канала, така че е, шаут аут на тебе, благодаря ти. Намерихме индийско орехче, значи индийското орехче не трябва за егнога. За тези от вас, които не знаят какво е егнок, аз също не знаех, но нали, I'm very English, American. Искам да пробвам какво е егнок. Егнок е яйца с сметана, ванилия и там още 15 000 работи. Чакай, сега ще го покажа. Гледам от рецепти готвач BG и пише, че трябва да вземем захар, прасто мляко, ванилия и 16 жълтъка. След 15 минути чудене, добре, че беше една жена да ми помогне да избера течна сметана. За първ път ще използвам течна сметана, къде да знам каква е. Да, и като излязахме, вече стана тъмно. Да. В момента е сутринта на следващия ден. И да, първата стъпка от това да почувстваме коледния дух е свещи. Прав ли съм или не съм прав? Вчера като се прибрах, изключително много бях изморен и отделно беше късно, така че светлината нямаше да бъде толкова хубава. Затова продължаваме видеото на следващия ден. Но, преди да продължим с готвенето, както знаете, аз имам мърч. За тези от вас, които не знаят, аз се обаждам на всеки един от вас, който си поръча. Само че за тези от вас, които искат да си поръчат сега, искам да знаете, че няма как да пристигнат на Коледа. Защото знам много от вас, че искат за Коледа да се вземат от мърча, много от вас ми пишат, че искат, но няма как да пристигна на 24 или 25, ще има закъснения. Но за тези от вас, които искат, разбира се, може да направите поръчки. Та, какво исках да кажа е, че сега ще звъня на всички хора, които са си поръчали. Първият човек, на който звъним е... Чакайте да направим отстори. За да знаете все пак, че ще има позвъняване от непознат номер. Аз винаги ви
уведомявам в Инстаграма, този път забравих, не знам защо. Здравейте на всички! Не знам защо започна така. Добро утро на всички! Искам да ви пожелая един хубав ден и да ви кажа, да, между другото, ето е камината. Генг-генг, както да е. Искам да ви пожелая един хубав ден и да ви кажа, че не звъня на всеки един от вас, който си е поръчал нещо от сайта и искам да знаете, че ви звъня от скрит номер, повечето от вас знаят. И също така исках просто да ви уведомя за тези от вас, които искат мърч за Коледа. Не знам защо ерато ми не говори, не работи. Мърч за Коледа. Днес е последният ден, в който може да си поръчате нещата и да дойдат в понеделник, даже във вторник. Следващия, така че моля ви да проявите разбиране за тези от вас, които го искат за Коледа, а тези от вас, които нямат проблем да закъснее с 1, 2, 3, 4, 5 дни, разбира се, може да си направите поръчката. Просто искам да знаете, че правя всичко възможно, по най-бързи начин да са при вас нещата, но и заработката на случаите, поради това, че щампата е огледална, т.е. златна и не знам защо зумнах. Както и да не, аз обяснявам, просто изработката отнема много време, но да, който иска, може да слайпъпне и да си поръча каквото желая. И вдигайте си телефоните, звъня от скрит номер. Така правя стората аз. Аз нямам нищо планирано по принцип. Между другото, според сайта ми, 50 на 50 хората поръчват бели и черни случаи, което е готино, че харесват и двата цвята на рамо. Ало, търся Пламен. Да, кажи Марко. Здравей, удобно ли? Да, да. Искам да... Винаги. Е, благодаря. Искам да те попитам дали... Да, потържавам. Има едно нещо. Не знам дали за Коледа ще бъде при теб проблем ли? Няма никакъв проблем. Добре, благодаря ти за разбирането. Имам един въпрос. Да. Искаш ли да си във видеото? Добре. Обаче имам още едно въпрос. Кажи ми, правя видео за Коледа. Кажи ми едно коледно нещо, което ще накара да почувстваш коледния дух. Семейство, веднага. На Коледа винаги съм със семейство и това ми досега вълше. Така е, това е най-големия фактор. А като някак си предмет, нещо, което можеш да си купиш, какво е? Предметно нещо, честно че говоря. Добре. Добре, това ми хареса като отговор. Благодаря. Не, аз ти благодаря за подкрепата, брат. Наистина оценявам. Няма никакъв проблем, за тези дни. Благодаря ти. Чао и лек ден от мене. Чао. Моите хора, това е отговора. Номер едно е естествено семейството. Следващия клиент е Габриела. И е поръчала бял S. Ало? Ало, Габриела търся. Да. Обажда се Зарко Раев. Да. Да. Бъде. Имам едно въпросче. Да. Потвърждаваш ли поръчката? Да, но бъде срещвате една целица човек. Еми, извинявай, знаеш колко поръчки имаше? Бъде, не е много повярвам. Как си? Добре, правя за Коледа видео в момента и искам да те питам, кое е едно коледно нещо, което ще те накара да си почувстваш така коледния дух? Добре, добре. А нещо, което можеш да си купиш? Добре, харесва ми отговора, да. Искам да ти благодаря изключително много за това, че ме подкрепяш и би трябвало да е при теб вчера утре, други ден. Аз ти благодаря за подкрепата и весели празници. Чао. Какво века? Тос пък. Ивайло Динчев. Брат, прекалено много ми харесват свичерите, че нямаш как да не взема още супер си и ти пожелавам весели празници. Благодаря ти, Ивайло Димчев. Това момче беше поръчал супер много неща миналия път. Ало, Ивайло търся. Да, по телефона.
Зарко се обажда. Знам, нали ще чухме сега скоро пак. Да, именно. Добре, мисля, че телката ще стане. Ако не, искам да такова, да ми пишеш в Инстаграм или буквално е върни. Няма никакъв проблем. Окей? Добре, добре. Хубаво. Да знаеш, че на 27 или 28 ще е при теб. Добре, имам един въпрос. Искаш ли да си във видеото? Да. Добре. Още един въпрос. Кое е номер едно нещо, което те кара да почувстваш коледния дух? Еми, не знам, може би семейството. Добре. Всеки един отговаря така, добре. Нещо, което те кара така да почувстваш коледа, примерно миризмата на мандарини, канела, нещо такова? Не, аз мразя такива глупости. Аз също. Благодаря ти изключително много за подкрепата. Прочетах отдолу какво си написал. Наистина, и аз ти пожелавам весели празници. И още веднъж, ако имаш проблем, връщай ги, няма никакъв проблем, ще ти взема по хикселки, окей? Okay? Добре, мерси. Хубаво. Чао и весели празници. Подобно. Чао, чао. Ало? Ало, Стефани търся. Да. Обажда се за Краев. Верно? Да. Голям съм ти фен. Фен? Не, аз тази дума не харесвам. Не. Искам да питам, поръчала си две златни чаши? Да. Добре, защо две, ми не една. Ами едната е за мен, а другата е за моята приятелка. Тя имаше вчера рождени ден. О, честит рождени ден, на патери. Да, мерси. Кое е номер едно коледно нещо, което те кара да се чувстваш коледно? Това изречение нямаше никаква лойка, но мисля, че ме разбра. Мандарини? Да, да. Добре. Окей. Okay. Искам също така да ти благодаря изключително много за това, че си поръчала от моите неща от сайта. И да те попитам, окей ли е, ако закъснеят малко и не дойдат на Коледа? Окей, окей, няма проблем. Би трябвало на 27 или 28 да са при теб. Добре. Хубаво. Няма да. Добре, много ти благодаря за разбирането, благодаря ти за подкрепата и весели празници от мен. Благодаря и от тебе. Повика ми, за мен е едната чаша и за моята приятелка. Добре. Така, номер едно нещо. Естествено, семейството, както казахте вие. Браво за тези от вас, които казаха. Не подаръци, не мандарин или каквото и било, ами семейството. Браво! Така, но, естествено, както казахме, за първи път си купувам кандъл, свещ, която да мирише. Така че, номер едно свещ, номер две канела, само че не на прах, ами направо такива работи. Сложете ги навсякъде, сложете ги в хладилника, сложете ги в ъглите, като примерно ако имате баба, която постоянно ви слага в ъглите някакви от сорта на кестини против болечки, сложете канела, да може много, дядо Коледа, в смисъл, кой ни харесва дядо Коледа? Четвъртото нещо, чакай, едно, две, три, да, четвъртото нещо. Може да направите със семейството цяла къщичка от джинджифил. Между другото, ако не сте гледали това видео, би трябвало в момента да ви излезе тук едно и. Натиснете го и го сложете на Q, ако искате да го гледате. Така, според мен, първо да започнем с бисквит. Какво ни трябва за бисквитките? Масло, захар, 2 яйца, 2 лъжици ванилов екстракт, бейкинг сода, топа вода, имаме там и много неща за миене, шоколадови парченца, okay. И щипка мърча от Зарко Раев, който може да се вземете от клика надолу. Трябва да загрем печката, трябва ни купа, трябва да сложим маслото и да се вземем нашето професионално устройство. Хора, още не знам какво му е мислено това. Миксер ли е, баркалка ли е, какво, аз не знам. Слагаме това всичкото вътре. Между другото, това не е много меко.
That's what she said. Според мен ще се разби. В смисъл, кога съм бил в грешка аз? Вземаме се устройството, което използвахме още като ви броях кускуса за 2437 абоната. Това май трябва да го сложа да се разтопи малко. Трябва да ни е 1 cup of sugar, което 1 cup е 128 грама. Тоест на нас не трябва около 250 грама. Истинските готвачи ги държат нещата, не ги слагат на плота. Понеже е здравословно, ще сложим още малко. Следващата стъпка е яйцата. Слагаме 2 яйца, само че истинските професионалисти, нали дяла Коледа? Абонирайте се! Слагат яйцата едно по едно. А ние какво сме? Точно така, професионалисти. Да, да, на първо място сме семейство, но на второ място сме професионални готвачи. Ако не знаете, вече знаете. Искам да ви разкажа една история. Историята е... И в крайна сметка това стана. Следващото нещо е да сложим второто яйце. И между другото имам още една история, която искам да ви кажа. И тя е за това как всъщност да започнем да готвим. Номер едно нещо е да, това е начинът да започнете да готвите. Това изглежда много здравословно. Не знам дали се личи колко калории има. Следващата стъпка е да... Не знам колко търса там. Да сложим в новата чаша една лъжица сода, бикарбонат. Не знам защо, но не искам да казвам бикарбонат. В смисъл като някакъв секретен код ми е цено от новия филм на Джеймс Бонд, че има... Ало. Ало. Да. Код бикарбонат. Натурална чешмяна вода. Така, всъщност още една лъжица. Внимавайте. Да, ето ме тук, Зарко обработващия. Искам просто да ви кажа, че направих една грешка и това беше, че използвах сода. Не използвайте сода, използвайте бакловер. Защото сега като си ям бисквитите, леко усещам нещо горчиво и солено, така че не използвайте сода. Обратно към видео. Както и да е, слагаме 300 грама. Така, абсолютно точни, както винаги. Нямам търпение отново да чистя! Ами хора... Да. Както винаги, чистотата е на първо място тук. Да. И сега слагаме шоколадените неща. Трябва да сложим бисквитките в тава. Само че, понеже аз съм джиниъс, аз не знам с какво да сложа отдолу, че да не залепнат. Затова нямам търпение всеки един от вас, който всъщност е наистина професионален готвач, да ме убие долу в коментарите. Щях да кажа тиган, ама знам, че това не е тиган, вече знам. Така, лекичко, колкото да ми залепнат, защото нямам хартия. Ето е едната бисквита. Пам! Ето ги нашите бисквити. Слагаме вече загрятата печка, забравих думата, и казваме на Siri. Hey Siri! Извинявам се, ако активирах вашето. Set a timer for 15 minutes. Тези от вас, които не знаят какво е екнога, сега ще го обясня. Екнога е класическа английска напитка. Това е яйчено млечен коктейл с подправки ванилия, канела и задължително индийско орехче. Той е много популярен в САЩ и Канада и обикновено се поднася по време на зимните празници. Така, какво ще ни трябва за екнога?
прясно мляко, захар, ванилия, жълтъци, 8 броя, течна сметана, 2 чаши и трябва да е студена. Индийско оръжче. Първата стъпка е да нагреем млякото, захарта и ванилията в средно голяма тенджера на средно силен огън. Това трябваше да го преместя, защото няма много батерия на камерата и искам да се зарежда малко. Всички очакваме да запаля нещо, да? Слагаме 1 литър, 1 литър и половина прясно мляко. 2 чаши захар, т.е. около 200 грама захар. Трябва да сложим ванилията, готово, и мирише на пуканки, което единствено само може да значи нещо много хубаво отдолу от бисквитките или нещо много лошо. Разбърквайте, докато се стопи захарта в голяма купа, разбийте жълтъците, наливайте чрез разбъркване млечната смес при жълтъците. Изварих всичките жълтъци, сега ги прибавяме тук при прясното мляко и захарта и ванилията, и сега трябва да ги сложим и да е на тих огън, не на шумен, на тих огън, да ги разбъркваме около 15 минути. Аз забравих, че имаме бисквити. Добре. Момента на истината, хора. О, вау. Окей. Не знам защо, обаче получавам флашбакове за едни други бисквитки. О, миришат уникално. Да. Не изглежда толкова привлекателно, но миришат много хубаво. Ами, какво направих аз? Пуснах лампичките на елхата, пуснах нашата камина. Сложих си егног в магическата чаша, която от черна става в бяло, когато се нагрее. Направих бисквитите. Може би само тази прича на бисквита, но миришат уникално. Сложихме Дядо Коледа. Сложихме си да не мирише свеща от портокали, която току-що осъзнах, че от портокал, мислих, че от мандарини, както и да е. За първи път правя такива бисквити, за първи път правя егног. Наздраве! Да. Отговор е да. Бисквитите, нямам търпение. Това е видеото и моите съвети как може да се почувствате по-коледно. В крайна сметка номер едно нещо за празниците е да бъдете със семейството си. Некакви подаръци ще получим, некакви неща може да си вземем, че се почувстваме коледно, номер едно нещо е семейството. Това видео в момента е последното за 2019 година. Изключително много съм благодарен за подкрепата. Благодаря ви за това, че направихте 2019 година една от любимите ми години. Така че благодаря ви от цялото ми сърце. Ако желаете, абонирайте се, но номер едно нещо, което искам да направите е да се забавлявате през празниците и да прекарате време със семейството. Така че това беше всичко от мен за 2019 година. Благодаря ви. Пис! Турих, че не трябва за егнога. Само че... Оф, толкова се надявам да съм във фокус, човек. Не че, нали, искам да съм, нали, център на внимание. Ама записвам видео. Та,
За тези от вас, които не знаят какво е Eggnog, аз също не знаех, но нали, I'm very English, American, искам да таковам. Да таковам, бе хора, да таковам. Ще е колко се фокусира, плиз. Плиз. Едва е два локира, това нещо е много да. И вдигайте с телефоните, звъня от скрит номер. Така правя стората аз. Аз нямам нищо планирано по принцип. Не знам дали сте забелязали, но се опитвам колкото се може по-естествено да е всичко. Да. Какво ви обяснявам? Ало? Ало, Мартин търся. Да. Обажда се Зарко Раев. Да. Здравей. Искам да те попитам, потвърждаваш ли този човек, който си поръчвал? Черен мъжки S. Кое е нещо, което ще накара да почувстваш коледния дух? Да ти кажа, аз не знам. Още не съм усетил, че наближавам. Так. Добре, не си ли го кръсил по нея охата? Е, е охата, да. По нея охата, да. Защо не изчисти, бе, човек? Това е тази мизерия сега. Добре дошли в Бупърс. Първото нещо, което трябва да направим е да спрем алармата. И аз след зала няма, бе. Както и да е. Сега ще ядем. Слагаме също една лъжица топла, врява. Хора, аз не съм включил. Трябва да прехвърлим в тенджерата отново и да варим на тих огън чрез разбъркване. И ми звъни телефона. И за финал исках просто да ви благодаря за всичко, което сте направили за мен. Моят подарък към вас за Коледа е именно това видео, този спешъл. И също така съм намалил всички неща в сайта. Още веднъж. Благодаря ви и весели празници от мен.